Когато работиме с таблица, често ни се налага да сливаме клетки. Тоест, да обединяваме няколко клетки и от тях да се получи една. В нашия случай задачата е да се обединят клетките от първите два реда. За да се ориентираме кои клетки трябва да слееме, поглеждаме образеца. Обикновено гледаме там, където има най-много клетки на самият образец. Започваме отзад напред. Там, където са колоните от и до, виждаме, че години се разполага по средата. Тоест, клетката в тези две клетки. За целта маркираме клетките, които искаме да слееме, или с десен бутон Merge Cell, с което от двете клетки се получава една и години вече можем да я разположим според това, както е показано. Аз ще центрирам записа години и така той застава между двете колони от и до. Следващото нещо, което трябва да направим е в втората колона записът кръстоносни походи се намира разположен в тези две клетки. Отново маркираме клетките, може отново да ползваме десния бутон, но имаме и бутон Merge Cell, който се намира отново в раздела Layout на Table Tools. Така че можем да използваме и него. В първата колонка аналогично са слети двете клетки. Какво трябва да направим? Тук трябва да направим следната забележка. Когато маркираме клетките, които искаме да слееме, маркирането се прави с провлачване. Така че да става ясно, че това са съседни клетки. Ако маркираме с помощта на контрол, тогава бутона Merge Cell няма да ни е активен.